Здравейте! Добре дошли в новооткритият ресторант Капризния шеф в курортния град Сандански. Ресторантът се намира в един напълно нов квартал, състоящ се от еднофамилни къщички в близост до главен път Е79. Тук посрещаме гости и групи. Организираме семейни, фирмени тържества, както и сватби. Ресторантът е с капацитет 130 места и паркинг, включително за автобуси. За вас се грижи високо квалифициран персонал с дългогодишен опит в бранша. Заведението предлага традиционна българска кухня, включваща салати, аламинути, топли и студени предястия, ястия приготвени на барбекю и на тиган, богат рибен асортимент и доста атрактивни десерти, като някои от тях са печената тиква с мед и орехи, печена ябълка и печена дюро. Тук, ето. За доброто настроение се грижи оркестър с жива музика, богат репертуар, песни от всякакъв жанр. Ресторантът работи без почивен ден. Заповядайте, ние ви очакваме.